Здравейте хора! Днеска ще снимаме поредното ще снимаме видео как играем Brookhaven с мой приятел. Това ми за първи път ще го качвам, така че надявам се да има много гледания и да продължаваме напред. Ами да, аз те чакам на центъра. Не тъскова, брат. Ти си говориш така всеки път. Здравейте хора, нека да правим едно клипче. Да, знам. Аре, чакам те пред джипката. Бе. Ето я, бе. Предлагам ви да се отпуснете това видео и да се чувствате добре, защото тази вечер го качваме, както след това ще качваме Стила Брейнрод, апдейт. Ще качваме видео, да. Ще го качим обаче. Ще снимам тази вечер в 10 часа, обаче ще го кача утре в 8 часа, а пък тази вечер ще кача това видео, когато свърша да играя. И нека да продължаваме, тъй като караме сега към морето. Много добре знам, че сега правиш клипче. Да, знам. Ама хора, чувате ли ме? Да, чувате. Значи аз скоро ще си направя дълго видео. Аз се казвам Павел Стоянов и ще ви излезе голямо П на английски и това съм аз. И оставете по един лайк и абонамент. Да, както и за мен. Скоро ще правя по-дълги клипчета, като Ваню ще дойде у моята къща. Да, заедно с Славчо. И да не забравим, като казахме Славчо, като го споменахме, нека да не забравим и да кажем и за него да се абонирате Слави Plays Games. Абонирайте се за него, той е също най-добрият YouTube водач към тази схема. Затова аз, Славчо, Павчо, абонирайте се за нас. И нека да продължаваме да караме с мотора. Ти към къде караш? Да знам. Нека да карам. Пък къде карам? Не знам. Така, продължаваме. И това е най-якото видео. Сам, че има един проблем. Не видях да ми е включен микрофона. Значи те чувалиха, че ще оставите лайк и абонамент. Не знам. Не знам. Ами все пак, можете оставете един лайк и един абонамент. Да, сега който е чул. Да, който използва читателски начини. Ако не е чул, право на него. Аз сега играм на компютър. Да. Каква лодка подкарале? Да, аз не съм Мекалодон. Това според мен Мекалодон в Brookhaven. Евилядон. Отивам на любимото си място, само че не падна. Хора, да се чудим как тръгнахме. Аз трябва като луд, брат. Зачита сутка. Усили се, защото го усилих до 55. Може още от сега да ми дадеш кашон за строене. Чакай. Днеска, когато крафнеш къща. И всеки ще направи моята си стая и аз ще направя моята и твоята, ако искаш.
Трябва да ти спомня, когато направим къщата. Ние още напред имаме, бе. Не сме отишли на колко много назад сме отишли. Чува. Не знам, те ми е удобно. Да, както виждате, на гърба си имам акула. Павчо, ела да караш. Да. Ела да караш. Защо? Виж, защото има малко род. Защо? Чашка си къде, ако се наред. Не се. После. Нещо, ако ти хареса от хладилника, там или нещо друго, вземай се. Давай, продължай. Да, и мен ме изтърва. Тази къща е превзета. Как е превзета, бе, брат? Една. Аз сега ще си купи къща. Тя не мога... Тя е при къща си. Тя ще си купи къща. Аз нищо не поточнихме 25-та къща. 35-та е. А ние сме точно на нея. Но къщата е превзета. Нека да сме на 13-та къща. Ти ще я купиш. Нищо. Да. Да. Ваню, да си купя ли аз къща? И ти? Не, защо? Какво? Добре? Не искам да... Аз ще живея при Ваню. Ваню, аз първо ще ти чакам на футюла. Вземам си багажа. После отивам да се преготвям в стаята. Виж, ако искаш си купи кола. Кола ли? Аха, може да покажеш на които гледат клипа. Да, бе. Да, може да ме пуснеш все пак. Да. Идвай. Ето. Добре. Нека да покажеш на хората колата ми. Да. Ще покажа. Чакай само да потърся милата кола. Ето тази хора е моята кола. Така, продължавай. И ето, Ваню, покажи колко е бърза. Къде отида за храстите? BMW M4 Golf. Якичка се е моята кола. Това казвам и тази кола е Golf. Знаете ли защо? Защото казвам за един много мой добър приятел. Той обича голф. Иска като порасне иска да кара голф. Затова казвам, това е голф. Браво на него. Тази ще ти е твоята стая. Няма да е моята. Пожелавам му да... Аз искам това да е моята стая. Добре. Аз му пожелавам да има ето таква с кола, която показах тук. Ще пожелавам да има таква. Трошка, да. Точно те. Трошките. Правилно, ще има долна стая за компютъра. Я ми дай кашон с работи. Не приемам, благодаря. Сега не ме снимай докато си правя стаята.
Давай. А ти си прави своята. После ще покажеш на хората каква ми е стаята. Ако харесват, да. Поставят лайк на мен. Ти снимаш ли ме изобщо? Не. Аз простат. Не знам как се събраха толкова PlayStation. Аре, аз съм готов. Аз не съм. Тя. Така, готов съм. Има един проблем. Аз не съм готов. Не. Възкам този PlayStation. Аз съм вече готов. Може да ми снимаш стаята. Аз пък не съм готов и може ще трябва да изчакаш. То и аз нещо трябва да си довърша. Те ще седим. Така. Браво. Ако им е харесала стаята, абонирайте се за моя канал. Christmas, Mama. Christmas. Аз съм готов. Няма да слагам маска. Къде си ти? Ето съм, зад тебе съм. Няма пусни за малко. Само да сложа едно нещо и да пускам. Аз искам нещо да направя.
Има друг етаж. Няма пусне поне на двора. Пускам те. Пуснах те. Ние. По-добре да пуснеш. Отвън на курс по кола. Я ми отвори гаража. Тук съм. Ето. Отивам да се веселя. Стреляй. Ела там до гама, до там, да, игралната зона. И там има пати на втория етаж, може да танцуваш. Пак ли? Яко. А, да, наистина. Яко. Ето то. Кой им подкара джипката, бе? Анте. Къде си, бе, Павчо? Павчо. А, той ми затвори. Ами това беше от нас. Чао и до скоро.